Министър обаче каза вчера така. Цените в България ще бъдат нормални тогава, когато сме на първо или най-много на второ място по цена на горивата. Или иначе казано, най-много в една държава в Европейския съюз трябва да е по-ефтино, отколкото в България. Да, но през последните 5 седмици, до 3 седмици се оказало, че в 5 държави е по-ефтино, отколкото в България. Такова беше твърдението на министъра вчера. А ми обърна внимание Владислав Ножаров, когато може би познавате от протестите срещу цените на горивата миналата седмица, че министъра всъщност, според него поне и според Европейския енергиен портал, не е достатъчно запознат. Защо? Защото според данните за 25 юли от Европейския енергиен портал, информацията с министъра има известно разминаване. Именно 13 държави продават дизел по-ефтино, отколкото в България. И ги виждате. Румъния, Люксембург, Естония, Литва, Полша, Латвия, Кипър, Словения, Австрия, Испания, Словакия, Малта и Чехия са държавите, в които дизелът е по-ефтин, отколкото в нашата държава. И тук имаме таблица за пълните цени на бензин и дизел в абсолютно всички държави в Европейския съюз. И още какво казва Владислав Ножаров, че дори цената на дизела в България да падне с 7 стотинки, нещо, което наистина се случва, ще продължат в други 9 държави от Европейския съюз да имат по-ниски цени. Не знам истината къде е. Надявам се, че вие се ориентирате достатъчно добре. Аз съм длъжен да ви покажа всички следните.